Wej, ty chora, odnieś tu, nie się zgodzi. Tablicer. Nej, to nebyš. Dnes se zvolí bomba té hra, to vyberu moc do programs. Jsem mnou blízko, vrátí to je to, co zapnáš nějak. Nemohu. Máme na dače obsereš tam dva. Či ty chceš? Ne. Či... A, nějak se vodka. Pojďte se překusit. Čiže do trkazník. Sýpa vodka, vrátí. Vodka. No, mi se vrát zpět. Ne, ty ještě dokonec. A ty viděl nějak? Ne, čuchu vodka. Ближись. Хотя я все равно ваш там мог прийти, а? Где врата? И я просто не по... Врата, но не врата. И все будет козырь, да? При тебе, да? Давай. Еще глянем мост, а? Что ты битрёв не было там? Да не врата. Як? А зачем? Мой. Jebíme. Co je ligu, vidíš? Tři tebe, ty? To f***. Sáme, dej mrt. Je to jeho nesuště. No, kvůli nějak. Давай два тата чекни пред нас, аз не отложу мя цели. Виж, че мога уби. Той е в жилтата къща. Жилтата къща. 330, ти се отлежа. Да, где, где, где. Где му ще мост на уби? Не. Ти си просто отлежи на ляма, дясо. Ти ще трябва да се никъде там са излизат. Ой, сега прави супер. Не знам, не виждам хора от ист. Зад нас са супер сенос. Я със... Аз се опитам да гледам машина. А, аз съм. Не птичь прямо. Убрались? Не, чек. Где? Тука. Ты убих, иди. Ну а как ты убих, просто... Другу убить треба сжаться. Есть ухи, бля. Тихо. Извиняй. Просто их было. Прикольно себе извиняешь. И продал. Продолжение
А, и ще говориш в света. Да, с кой ти е друг? И с 12. Че, ти беше тази сент къща, не? Да. Ли? Да, брат. И т.е. там няма никой сега. Може би. Не би трябвало да има някой. Това отворена врата е много срещаща, знаеш. Много срещаща. Е, сигурно си. Скоро трябва да... Къде? Не, че... Не се пукне. Не, помислим къде може да стива. И там има един фон, ази къща. Там и още трима. Не се пъдни. Трябва да се... Не може да пина, си жалост. Казвам и координати вътре. Е, не, не си вижи, не си вижи. Точката е. Мам, мам. Други в седната къща. Не, бе, отиди в седната. А чакай, те са, то сме само ние. Не, ти още двама. Чете, двойка ли са? Не. Е, шшш. Точно на прозорът се излезе. Тук пред мен. Да, но твой, да, точно на прозорът се. Охо, на други прозорът се. Миша е оцелен. Ма къде е третия? Чека, не си ли двамата вътре? А, е, значи са вътре. Не съм ще бъде за какво правил за това. Е, на прозорец, на прозорец, на прозорец! Winner, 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 winner,